Аз помолих вицепремиера по сигурността Красимир Каракачанов, но сега ще ви попитам и вас. Тъй като аз с очите си виждах тази патрулка, тези дни асоциирах мястото, тя наистина стоеше, поне аз месеци наред я виждах, да стоят полицаи с патрулка на ъгъла на Шандор Петьов и Асен. Вие знаете ли какво е правила тази патрулка? Кой е изпратил и защо тя стоеше там непрекъснато? Дни, наред, месеци, може би година. В конкретния случай ние нямаме някаква проверка, тъй като нямаме сигнал за неправомерни полицейски действия. Но ако вие виждате един патрул на територията на даден квартал или до някакъв обект, много лесно е проверимо каква е целта и какви са задачите на този патрул. Сега съгласете се в една София... година на ъгъла, на посветло, ето като НДК, си стои един патрул. Ами вечно, ако дадете смисъл някаква снимка и конкретно време и час, винаги може да установим какви са задачите. Те стояха непрестанно. Аз съм сигурна 100 човека тук и колегите му, тъй като е близо до нас, могат да ви свидетелстват. Там имаше патрулка месеци наред, господин Терзийски. Аз съм я виждала с очите си. Навръзвам това с онова разследване, какво се е случвало в ресторанта 8-те джуджета, и те стояха там. Смятате ли все пак да направите проверка, ето моля ви официално, какво е правила тази патрулка месеци наред на този ъгъл Софийски? Какво е, престъпление ли е пазила? Нещо страшно ли се е случило? Може да поемете и вие тази отговорност? Мога да поема такава отговорност и пак ви казвам, това е съвсем нормална ситуация да има някъде патрул. Колко не време? Едно и също място, на един и същи ъгъл години. Не, години няма как. Казвам ви, виждах ги с очите си. Там бяха. Аз минавам по обед там почти през ден. Да не... Вечно имаше патрулка. Да не забравяме, че това е такъв квартал от центъра на София, където в този район има така доста, нали, и обществени сгради. Това е близо до районния съд, до районна прокуратура. Нали? Всеки един патрул има някаква задача. Лесно проверимо е... Бихте ли проверили? И бихте ли ни казали кой е изпратил патрулката и какво е пазил? Каква задача има? Каква задача? Благодаря ви. Да. Надявам се до края на седмицата да имаме този отговор. Да. Ще го очаквам да го оглася на зрителите на BTV и на Лице в лице. Да. Лесно проверимо е по кое време... Бихте ли проверили? И бихте ли ни казали кой е изпратил патрулката и какво е пазил? Каква задача има? Благодаря ви. Надявам се до края на седмицата да имаме този отговор.